Аз лично бих се гордяла ужасно много да имам такъв кмет като господин Чавдар Попов. За мен е чест, ще повторя пред всички вас, така както отговорих и на него, да бъда част от този комитет, да бъда поканена от него, да бъда в него заедно с вас, уважаеми дами и господа, с такива личности като вас. Щом сме тук, очевидно, ще си позволя да го твърдя от ваше име, съзнаваме, че Плевен поема последни глътки въздух и се нуждае от шанс за живот. Ако трябва да определя с една дума господин Попов, тя е шанс. Шанс за Плевен, за живота на Плевен. За мен той притежава, той каза, че имаме някои различия, продължаваме да ги имаме, но той притежава перфектния профил за кмет на Плевен заради винаги принципната си ясно заявена гражданска позиция, високия си професионализъм, с който също съм имала възможност да се запозная, имам лични впечатления. И тъй като обикновено става въпрос в повечето случаи става въпрос за пътна инфраструктура, мисля, че няма смисъл да обсъждаме дали човек, който отглежда 4 деца, би пренебрегнал и образователната инфраструктура. В никакъв случай. Имала съм челен удар с много сериозен сблъсък с настоящото управление на община Плевен. И тъй като ние сме се събрали с обща цел и искаме да я постигнем, ви уверявам, че ще ни трябват много, много сили, много енергия, много оптимизъм и кураж. Пожелаваме си ги. Успех!